Здравейте всички от VIP. Домакинските! Добре. Ой. Аз съм Марията, при мен е Тишо. Готово. Да. И сега ще играем малко FIFA 2010. Да, аре ме, трябва да спи. Един матч е така. Е, ние играем чрез DirectIP, дами и господа, защото аз съм с мисля, че реално IP и се получава да хоствам. Аре, почваме матча. Аз не направих никакви схеми. Матч е Барселона срещу Манчестър Юнайтед. Аз не направих никакви смени, само схемата промених. Аз само смених позиции. Както сте забелязали, няма лаг, защото интернета ми е така по-силен. Ай, стига. Не съм в най-добрата си форма от всякога на FIFA 10, но поне съм се посъвзел малко. Да, леко се беше посъвзел. Правим дербита с него. Дано и този епизод да направим такова, майко. А! Ха. Възможност за мен. Пропуст. Която беше пробита от перфектната ми защита. Бербатов. Мариан с Челси ония ден. Това не ми харесва. С тия повече няма да играе. Сто? Защото защитата им е... Е много силна. Много им е силна защитата. Да, и силна. Владе. Силна, да. И атаката им е някаква слаба. За сега съм спокоен и не допускам. А, папагала ми. Папагала му ми вика за мен. Да, папагала. Папагала ми нещо днеска само вика. Е, нали ще качим днес на обед? Не, да. А, папагала ми само вика. Трябва да го укрутя, чакай малко. Дано съм го укрутил. Айде де! Добре, ама папагала ми ще се чува. Еми, добре, напред го да ни се чува. Някакси. Как някак си? Опитвам се да го укрепя, ама не става. Майни му свирката от устата, бе. Как да му я махна? Ми свири на някаква свирка. Да му отрежа устата ли? Оооо! Дали ще стане на FIFA 10, както стане от FIFA 27? От центъра голове. А. Перфектната ми защита, по-добра от тази на Челси. Хайде! Аби дал е по-бърз. Да, той вероятно всеки мой гнат бяга. Дори аз. Кин да не говорим. Знаеш кой е най-бързият човек? Добра възможност! Знаеш кой е най-добрият? Не, бе! Знаеш кой е най-бързият човек на света? Аз? Марк Хен. Браво, точно там подавай. Не мога да укрича. Че Тишун вече не е такъв нуб, какъвто беше известно време. Ей! О-оу! А, ти би фаулт, аз си мислих, че Ван дер Сар спаси. Вече може много-много да ни се боиш от ковнерите. Но тук не права кой знае какви неща на тях. Не искам да го спънеш, идиот такъв! Не, ле! Не искам да го спъна, путка майна! Ох, карата си ударих. Бюрот. Путка майна, пикетска горна. Путка майна, го босни камиона на тоя пике. Го босни камиона да умре тълпея. Не искам го спъна. Фари му казах да направя леба педалчето. Розната подеба. Нека дърни грозен тоя пике. Му сера го. Остава го сера. Не му за това направя. И той друг път към майна, да не умре! Другия път ще го схвърля, докато снимам. Не ми пука! О-о-о! Ой, твари ти казах, путка! Що спължа е, бе, твоята майка? Най-много мога спомням, нищо друго не мога направя.
Аре, стига си лежал пътил, е берба. Какво правим? Да играе. О, не! Да. Просто толкова се може. Ха. О, не, там си пока! Ма умника! Сега защита. Овей! Ти си глупава, бита! Бербадо! Аре, махай го! Кво става тука, бе? Как се си сирен, когато снимаш? Нещо правиш. Ма не знам какво. Кво да правя, бе? Не, някой да играе вместо теб? Да, да. Папагала ми. Да? А, да, бе, папагала ми изобщо знае ли какво е компютър. Той не знае името си. Точно с какво името? О, не! Ама че си глупаво е. Как ще обърна? Заради тоя пике всичко отида по дяволите. Дано да умре тоя пике! Тоя педал долен такъв мършав рожов. Ааа, излез! Фани. Там ли бе, Боку? Там ли бе? Оуч! О, не. Какъв картон ми даде? Това е някакво чудо. Давай, той и аз ще да се ядосам, ако примерно Фърдинанд или Видич направи така. Ми аз не му как на оня глупак пике да много блъсни камион. Това е финала. И трябва и всичко блъсне. Това е финала на Шампионската лига. За първи път Манчестър Юнайтед. Те трябва и ти като гасено животно. Да, бе, бати идиотите, бе! Уритни, бе! Бати бъгалото! Що моите са такива идиоти пък сега, бе? Ето! Ние въобще не се борят за топката. Въобще, пълни идиоти! Пълни мухигъвци! Мизерник, няма да стигна да реч. Кама че глупав той, Ибрахимови, Джоен! Добре, че моите играчи в този матч са... Да, те всичките ми се струпват наведнъж! Цялата гвардия от цигани ми се струпва наведнъж. Какво се смееш? Аре, размърдай ти си путките, бе, грозни тапаци! Бори се за тупката, бе, глупак! Тиче, бе! Тиче, не ми се перичи тук, като неква надута путка, бе, грозна! Умряла, беше расала. Аре, меси! Теп ми и надеждата. Не! Поне ще има корнер. Не!
Нещо точно това очаквах. Ето е, ето доказателство, че тия курви ни се борят за топката, ле. Трябваше да промина. Абе, там ги бе путно! Не! Това е по-скъмто на тоя едно. Путно! Та бусни камион да ное! Нещо изведнъж от 60 фпс с стена на 30. А, памиш. Сте стена! Би по-силно е! Май и надеждата ми и Меси не успя нищо да направи. Аз съм из червен картон и не исках така стане с столпике. Не исках той да спъне. О-оу. Кук. Еее. От едно положение. Какво едно положение, бе? Създавах ти колко положения. Рек натиск. Ама обаче рек. Фау. Фау, чукай се, няма фау. Чакай, ще направя смяна. О, вече някой, някой от играчите да ми се да ми починат. Хайде да направих смяна. Още не бе. Але. Ама че идиоти! Аре, аре, аре! Ааа, че! Бушите! Атай, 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 така, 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 така! Чичей! Аре! О, не! О, да! О, да! А, како е? О, о! О, не! Е, как? Пут, как долна така шибана! Ама ти шо аз винаги като ти вкарвам оттам, насочвам топката към гредата. Ами аз на къде я насочих? Ми, ти я насочваш малко към вратаря също. Не беше към вратаря, просто вратарите се премести, това е. Ой. Не исках това да стане сега, ама глупа и съм мой, че мога е. Е, така я насочвам. Ами да, и аз така я насочих. Аде. Ага. Ай. Се пази от топката, ма умника, бе. Всяко ще го изяде топка. Караконджо. О, не. О, не! Най-посре, най-посре заслужения гол идва. Браво, Андри! Поздравления! Той ти вкара и онзи гол, където го се върна в матча. Два гола ти вкара. Браво на него. Да прави това същия дух. А пък другия път го псуваш. Днеска явно... Малко расист изриза. Чудесно представяне от Тиан Ринари. За разлика от другите мачове. Давай тъй! Спрете го, бе! Давай тъй! Давай, давай! Ай, ай, ай! Браво, поне се постара ти, Ринари. Това е миналата надежда. Надежда има всъщност. То е равен матча. За сега хитс. Ой, ай, ого! Така... Имаше голяма възможност. Къде ти отърва кожата? Харе. Малко футболистите ми да си починат. Защото ще станат бавни. Предприемам мерки, за да не са бавни. О, yeah! О, не. Обърна ме. Супер матч, дами и господа.
аз и аз ще взема направо някой смяна. Това не ми беше целта отново. Топката искат зад не ми живе. Не са шиповете напред да го вкараш в болницата. Къде е там, бе? Ой, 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 не там! Е там! Ето отново! Не това исках да случи! Не това исках! Тези глупави не са и дете да буси камион да ново. Ето отново! Отново се случват такива неща! Ех! 60-та минута все пак. Има още много време до края на матча. Ага. Вечер е време. Хубаво е, че водя, ама е твърде крехко. Добре, че отсери страната. Малко е бъгаво, аз му казвам да подаде, то ми подава сред един час. А, лак. Меси, киси, киси, киси! Давай! Ай! Отново отърва кожата. О, боже! О, не! Не сега, защо сега? Да. Не! Ей! Още един. Ще направим една смяна. Мамка му е! И брах. И ние с това го махам. Бускит. Това е момента на истината. Трябва да спаса това. Дън. Целият трепеля. Внимание! Внимание! Сериозното мина. 70. Има още време и... Не там, бе! Там, там. А, не там, не там. Там, там, добре. Под напрежение сме и двамата. Аз трябва да съм по-голям, ти ме водиш. Ааа, защитниците ми са бавни. Ааа, стига е! А, не. Трябва да се успокоя. Дай да сякът съм спокоен, какво ще направя. Ай, какво е! Не, това иска глупако! Глупако, фуйо! Какво си камион дано? Боже, какви идиот ти само! Как може? Как може да има такива педалчета? Не там! Yes. С два червени картона! С два червени картона! Ако докараме мача до продължение, ще още по... Лошо. Да. Като атакувам. Ама ти няма да позволиш... Ох! А, не! Чисти! Добре. Ай, ако може продължавай да чистиш. Не, няма. Под огромен зор сме и двамата! О, не! Кой е на зор сега? Не! Yes! Кой е на зор сега? А, къде е тъм бит?
Yes? О, не! Стига, бе! Давай, давай, погас, погас, погас! Ех! Ама, тай! Ех! Как изпусна топката? Оу! Трябваше и я фанеш, бе. Е, разтегираш. И съм с два червени картона, което е малко смешно. Е. Много як гол. Да, бе. Виж. Трябва да се изчиста там. Кара, аре, бе! Оф. Гадни минути. Трябваше там да го вкарам, бе. Доста умно решение. Трепери ми двамата, дами и господа. Това може да е най-вълнуващия ни матч. Отдавна не съм треперил така на FIFA. Отдавна не съм треперил така на FIFA. Серията ми ще приключи. Не. Yes! Какъв гол от Тиори Ари, това е хитрик! Yes! Вижте, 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 това е най-красивия гол в матча. Oh! Шансовете ми се изпариха. Пред очите ти. Какво е отново да стана силата, която съм? Това би дал! И съм с два червени картона. Какво спъваш, бе? Прецака се. Човекът се фаща за глата. Дали е нормално? Нормално е. Морално е. О, не. Да не стани. Няма да стане. Да, шансовете мисля, че вече приключиха, но аз все още ще съм предпазлив. Защото като аз знам тебе, как мразя тези неща. Абидал ми е бавен. Абидал много лошо се представи този матч. Не съм доволен. Най-доволен съм от Тиори Ари, той отбраза хитрик. Това е повече от добре. О, боже! Защо имам такива бавни футболисти? Ако знаеш кой нападател служих на Ибрахимович на мястото и пак тъбия. Кой? Педро. Омага. Ого, о, да. Жълт картон за Фердинанд. С два червени картона, дами и господа, и пак го бия. Тая победа май е малко... Е. Нищо. Шутирай вече, бе. Шутирай, няма какво да направиш. Няма да шутирам, искам да подавам. Аре, шутирай, бе. Не. Не свири, не свири, не свири. Трябваше да шутираш. Трябваше ли да шутираш? Я! Трябваше ли да шутираш? Да. О, да. Доминация, дами и господа. Това се казва. Най-после аз си върнах всичката сила! Арес, може... Отново съм голямото право на FIFA-та. Тишо, аз обещавам, че не искаш да коментирам на обяд клипа, а другия... А искаш да направим сега втори епизод до вечера шоу коментирам. О, мързима. Искам се покифа малко. Айде, победа! 6 на 3! Последния, предпоследния и последния гол бяха много красиви. Да. И така, това беше, дами и господа, дано матча да ви харесало. И до следващия път.